Гледай сега какво става. Искам да изиграем една игра с тебе, която се казва "В час ли си с фитнес?" Задавам ти въпроси и ти отговаряш с вярно или грешно. Въпрос номер 1. Тренировките на гладно водят до по-голяма загуба на мазнини, повече от тези след хранене. Истина или грешно? Когато сравняваш въглехидрати, мазнини и протеини, въглехидратите имат най-много калории. Въпрос 3. Мъжете и жените качват мускули с еднаква скорост спрямо техния размер. Въпрос номер 4. Трябва да сменяш програмата си всеки 2 седмици, за да се увериш, че тялото ти няма да влезне в застой. Въпрос номер 5. Когато започнеш да тренираш, ти превръщаш мазнините в мускули. Въпрос номер 6. Има специфични упражнения, които ще ти помогнат да гориш мазнини по-бързо. Какво стана? Как се справи? В час ли си с материала или още се хващаш по фитнес митове?